След малко папараците на Николета Лозанова ще бъдат под прикритие с Захари Бахаров, Милен Цветков, Лора Крумова, Цеци Красимирова, Диана Любенова и Христо Сираков. Специален гост е най-горещият татко на годината – олд звездата Илиян. Поверително от НЛ започва сега. Здравейте от мен, Николета Лозанова. Наясно съм, че трябва да кажа няколко думи, за да ви дам време да огледате туалета, прическата и грима ми, но не мисля да прекалявам. Затова ще обявя, че започва най-добрият телевизионен таблоид – Поверително от НЛ. Тази вечер в Поверително от НЛ ще видите Милен Цветков като галантен репортер и чревоугодник. Първата семейна разходка на Лора Крумова, приятеля и сотир и техния наследник Явор. Папараците ще бъдат под прикритие с актьора Захари Бахаров и звездите от култов български сериал. Първото телевизионно интервю на най-известното дете в България, ексклузивно, Никол Божинова. И още, мис Таен агент по следите на Поли Генова и истината за това има ли си ново гадже. Най-пикантните светски новини и първата изповед на фолк певеца Илиян, след като се здоби с наследник. Те са интересни, актуални, често преувеличени, но никога безпочвени. Говоря, разбира се, за новините от жълтите медии. Започваме прегледа на жълтата преса с заглавие, според което Мария Илиева най-сетне ще се ожени. Както се вижда, певицата вече е закичена с годежен пръстен – подарък от доста по-младия Мартин. Социалистката Майя Манолова пък вече е минала под венчило. След тайна церемония, Манолова вече е официална съпруга на военния министър Ангел Найденов. Вместо да вдигат сватба, Мариана Попова и Ханес решили да отидат на романтично пътешествие до Куба. Приятно прекарване и горчиво. Успех и на Асен Блатечки и неговата съпруга Катерина. Оказва се, че Катя е простила на неверния си мъж и двамата ще опитат отново да бъдат семейство. Втори шанс ще си дадат и Албена Денкова и Максим Ставийски. Албена е забравила всички изневери, дори и хомосексуалните на Максим и е готова да се опита отново да заживее с него. Коцето Калки влезе в графа официално разведени. След като сложи край на 25-годишния си брак, певецът стоматолог се изнесе при своята любовница Мартина, от която има син. Краят дошъл и за зародилата се като на игра любов между реалити звездата и водещ Любо и Рут Колева. Дали ще има ново събиране след поредната раздяла, предстои да видим. Бившата любов на Анелия Кокодинев пък и купил парцел за къща в Драгалевци, докато неговата настояща половинка Емилия се е заела да управлява неговия хотел и казино. В миналия брой на Поверително от НЛ отново създадохме новини. За първи път ви показахме папарашка снимка на бебето на фолк певицата Кали Александър, както и кои бяха гостите на партито по случай рождения ден на русото изкушение Златка Райкова. За първи път при нас видяхте как Мариан Кюрпанов стана модна икона с два костюма и една риза. И дали тризначките са научили преките пътища за 4 години живот в столицата. Сега отново ще дадем хляб на жълтите вестници, като покажем ексклузивни папарашки снимки от романтичната екскурзия на младото семейство Петко и Яна Димитрови в Прага. Вижте и колко доволна и щастлива изглежда Маги Желязкова след раздялата с мъжа си Боби. Откакто обяви в социалната мрежа, че вече не е омъжена, тя не спря да купонясва из столичните дискотеки. Първото папарашко попадение в историята на Поверително, по ирония на съдбата, бе колежката ни журналист Лора Крумова. Нашият екип улови звездата в най-емоционалния момент в нейния живот, когато изписваха първородния й син. Няколко месеца по-късно решаваме да проверим как вървят грижите за малкия. Екипът ни се намира на площада, където от достоверни източници знаем, че водещата Лора Крумова и нейното семейство в пълен състав, мама, татко и малкия, и куче, в момента са на разходка. Лора и нейният партньор се възползват от необичайно хубавото време, за да изведат на свеж въздух малкия си наследник, който кротко спи в бебешката количка. Въпреки сравнително високите температури, Лора и Сотир са облечени в дебели пухени якета, а слънчевите им очила ни карат да мислим, че младото семейство е посегнало към ски екипировката си за разходка в центъра на столицата.
Единственият, който разчита само на подкожните си мазнини, е домашният любимец, воден на каишка и правилно, нали е куче. А тук е мястото да дадем хляб на българските таблоиди, като им напомним, че тази разходка се случва на няколко метра от телевизията работодател на Лора. Ами сега... Никога няма да спре да ми е интересно какво правят звездите извън светските и медийни изяви. Затова отново мобилизирах моя екип от преследвачи, папараци, а този път жребия падна върху известния със своето самообладание и самоирония Милен Цветков. Милен Цветков е емблематично лице от българския телевизионен екран, което през годините е превърнало в своя запазена марка по-освободено държание в ефир и използването на епитети и жаргони, които се превръщат в градски фолклор. В градска легенда пък се превърна слухът, че Милен отглежда малкия си наследник направо на работното си място, а половината колеги са ангажирани в помагането за полагането на грижи за бебока. Екипът ни е позициониран до сградата на телевизията работодател на Звездата, в непосредствена близост до работното му място, и то не в изискан ресторант, както се полага на един VIP, а в градската столова. Обяд е и точно както очакваме, Цветков се е отбил в заведението, за да си купи топла храна. Той и млада дама, която му прави компания, вече са на касата и търпеливо чакат поръчката им да бъде изпълнена. Не разпознаваме жената, придружаваща нашия обект, затова предполагаме, че е някоя от колежките в телевизията или негова подчинена, може би редактор във воденото от Цветков следобедно шоу. Впечатлени сме от спокойствието, с което Милен чака да получи поръчката си, въпреки набиващото се на очи бавно и слабо обслужване на въпросното заведение и неговия звезден статус. Водещият използва момента, за да размени няколко думи със своята спътница и внимателно да огледа останалите посетители в закусвалнята. Не бихме казали, че се притеснява от камери или преследвачи. Напротив, професионалната интуиция на телевизионера сякаш подсказва на Милен, че в този момент е в кадър и той поглежда право в обектива на нашата камера, без да подозира, че е обект на папарашко разследване. Стоянето на касата продължава наистина дълго, и дори калените в чакане до папараци започват да губят търпение. Но не и нашият обект. Той е все така усмихнат, вероятно истински се наслаждава на компанията на младата си придружителка. А и е твърде вероятно Милен да е поел ангажимент за храна за половината офис. Ето го и заветното пликче, което ще сложи край на чакането. Или поне така си помислихме за момент. Но не, ще се чака още. За щастие по-малко отпреди. Момичето от щанда се появява отново и сега е време за разплата. Цветков плаща цялата сметка в брой. Топлата храна е подсигурена и обядът може да започне. Къде ще се проведе той и кой ще присъства на него, можем само да гадаем, защото нашият обект и неговата придружителка незабавно напускат стола и се отправят към сградата на телевизията. За разлика от амплуато, в което сме свикнали да го виждаме на леко агресивен и нецепещ басма никому водещ, Милен е джентълмен. Той намира начин сигурно да подкрепи дамата, с която се движи. Можем да заключим, че Цветков е истински галантен с жените. На следващия ден сутринта локализираме обекта на бензиностанция, преди да отиде до работното си място, където Цветков се отбива да зареди с гориво SUV автомобила си. Изглежда Милен е планирал добре деня и времето си, тъй като спокойно оглежда колата, докато чака служителя да му обърне внимание. Ето го и него. Цветков зорко наблюдава всяко движение на бензинджията и изкъсо контролира процеса по зареждането с гориво. Някои хора, които разбират повече от човешко поведение, биха определили Милен като маниак на тема контрол, но ние нямаме такива дипломи и затова ще се въздържим от коментар. След няколко минути и кратък разговор с момчето на от бензиностанцията, без да се бави, Цветков отива на работа, където ще бъде до вечерта. Ето, че шоуто свършва и обектът ни се отправя към паркинга. По всичко личи, че от тук нататък програмата му е свободна и Цветков по-скоро се разхожда, докато се придвижва към луксозния си автомобил. Изненадващо телевизионерът не е предложил на някоя колежка да я транспортира до центъра като жест на колегиалност. Все така спокойно Милен се настанява на шофьорското място и всички потегляме в определена от него посока. След края на работния ден, водещият Цветков отстъпва място на грижовния баща и съпруг, който трябва да се погрижи за своето семейство. Затова следващата спирка, на която спираме, е паркинга пред един от големите супермаркети.
Милен потъва сред щандовете с хранителни стоки и домашни потреби, а ние се отправяме към поредното папарашко предизвикателство. Надявам се моята клюкарка Лили да е похапнала добре, за да не ѝ се налага да го прави по светските събития, на които я изпращам. Да проверим дали пък тази седмица не е хванала някоя звезда с хапка в уста. Лили, твой ред е, мила. Здравейте, аз съм клюкарката и бързам да ви разкажа какво се случи на третия рожден ден на известно заведение в Студентски град. Цялата сцена беше украсена с балони и аз много се чудех как ще кършат снаги за суканите девойки, които не биха пропуснали и това светско събитие. Ех, този начинаеш фолк певец Ангел. За малко да го объркам с любимица на всички тинейджерки и сина човека глас Тони Стораро Фики. На събитието Ангел беше дошъл със своята приятелка, която се оказа доста свенлива и бързо се скри от обективите на камерите. Фолкфурията Теодора отново ме изуми с избора на бижута. Големите обици с червени камъни биха подхождали много повече на изчистена рокля, отколкото на сатенена блузка с панда, която беше избрала певицата. Но за пандите само хубави неща. Тя трябваше и доста да внимава с движенията си, защото черният и дентален сутиен не оставаше незабелязан от повечето гости на партито. Клубът беше препълнен с млади студенти, които видимо се забавляваха под ритъма на фолк музиката. Плеймейтката и близка приятелка на Азис Галина изглеждаше много компромисно. Татусите по краката им ми приличаха на някакви ръкописни букви. Дали пък това не са инициалите на някое от гаджетата и... Изборът и на рокля също не беше много подходящ, но моделката никога не се е славила с изключителен моден вкус. Компания правиха още няколко момичета, известни от жълтите вестници. И разбира се, пак гаджето на Криско Велина и пак сама. Ама какво търси всяка вечер това момиче по заведенията, не мога да си обясня. Велина се беше накичила с огромен пръстен във формата на кръст и го размахваше така явно, все едно с някое от диамантините бижута на Елизабет Тейлор. Явно и беше комплекс с обиците, които така и не разбрах какво точно представляват. И това парти не мина без обичайните заподозрени. Ваня Пенева и Румънец. Тези двамата са абсолютни дискозвърчета, трябва да им се признае. Само дето Ваня можеше да остави красивият си елек от лисича кожа на гардероба, нали беше дошла да се забавлява и да танцува, а не да дефилира. Но моделките си имат друго виждане за аутфита и аз не искам да им се бъркам. За рождения ден на култовото заведение се появи и още една фолкфория Таня Боева. До кога ще ходи с тази прическа на букли и толкова много грим, не знам. За сметка на нея обаче мис България Юлия Юревич изглеждаше превъзходно. Явно заради кавалера и Димитър Тодоранов, който в миналия брой ви представихме с Калина Крумова. Голям плейбой ще излезне този Димитър, а уж си пада по фолк певици. Страшно се въодушевих, когато получих покана за истинска филмова премиера. Става дума за първата публична прожекция на Корпус за бързо реагиране 2 в София. Вярно, бих предпочела премиерата да е в Холивуд, но въпреки това си приготвих диамантините обици и новите обувки. За съжаление, те се оказаха ненужни, защото на събитието имаше някои хора, които не бяха разбрали, че премиерата ще бъде лъскава и по холивудски тертип. Започвам с известните – Диана Любенова и Христо Сираков, Ник Илиев и неговата съпруга Саня и огромна тълпа тинейджери, желаещи да гледат продължението на Корпуса. По червената пътека започна да подскача първо актьорът и водещ Мавриков, като ще се въздържа от коментар за цялостния аутфит на Васко и ще го похваля за това, че се беше сетил да сложи поне сако. Черната Златка се оказа една от малкото, които се бяха задълбочили при избора на тоалет за премиерата. Черната рокля, съчетана с бутушите ѝ, придаваше екстравагантен вид и определено привличаше погледите. Ето го и Китодар Тодоров. Изглежда, актьорът беше решил да дойде на премиерата с дрехи, които са далеч от светската суета. За щастие, Кито е толкова талантлив, че ние сме способни да му простим всеки моден гаф. Рапърът Били Хлапето застана за снимка в компанията на своя партньор Лексус и неговите две сладки дечица. Като ги видях, ми се прииска да изтичам и да им настискам буските. Въодушевен от идеята, актрисата Карла Рахал също хвана за ръка своя син и по-скоро припусна по пътеката към мястото, определено за снимки. Браво на Карла! Тя се справя добре както с актьорските си превъплъщения, така и с избора на дрехи. А аз продължавам с папарашките награди на 2014-та.
церемония водена от неустаряващата Нина Никол. Тя премина под звуците на фолк-музика в известен пиано бар. Атмосферата предразполагаше повече за изкушение и страсти, отколкото за благотворителност, каквато всъщност беше идеята на мероприятието. Едно птиче ми пошушна, че пренасочилата се от няколко години към испанско гражданство Цеси Красимирова ще бъде официален гост на събитието. Причината била наградата, която трябвало да получи – топ модел на десетилетието. Като видях какви хора са в номинациите на тези награди, разбрах, че наистина тя най-много я заслужава. Дано с този приз тя ознаменува почетния край на кариерата си. Очаквам с нетърпение да видя бляскавата красавица от преди 10 години, но станах меко казано изненадана, защото друго бях виждала по светските списания. Не изключвам да е решила да прибегне до пластични операции. Тя дойде в компанията на близкия си приятел от модния подиум Мариан Кюрпанов. Кой друг получи награда и с кого си тръгна Цеци Красимирова, очаквайте в следващия брой. След рекламите в Поверително очаквайте. Най-горещият баща в България, фолк-идолът Илиян и неговото признание, че вдига сватба. Захари Бахаров по света и у нас. И ексклузивни кадри от премиерата и снимачната площадка на култов български сериал. Мистаен агент по следите на Поли Генова и истината за това има ли си ново гадже.